Bravo. Много се радвам, че съм отново тук. Преди няколко години направихме едни тенис уроки с дечица. С децата, да. Да, да. Когато се случва нещо с тениса, винаги ми е много приятно да участвам. Надявам се, че сте изкарали добре днешния ден. И надявам, че ще сте здрави и ще продължавате да играете. А младите, малките, да следвате.